Записваме? Да, ма нищо свети в бяло, там си избрал бутона. Не съм избрал нищо. Старт бутона, да. Така. Чета от статия. ISO файла е цифрово копие или образ на CD, DVD или Blu-ray диск. Той съдържа всички данни, включително файловата система и съдържанието на диска в един единствен файл. Термина ISO идва от стандарта на файловата система. Дрън. Тук мога да пропуснем. Обикновено се използва за оптични дискове. ISO файловете често се използват за разпространение на големи софтуерни програми, операционни системи или архиви, защото позволяват цялото съдържание на диска да бъде съхранено в един файл, което е и идеята. Можете да монтирате в кавички ISO файл, т.е. да го заредите така, сякаш е физически диск на компютъра си, или да го запишете на физически диск, за да създадете точно копия на оригиналния. С други думи, ISO файл е като моментна снимка на диск, което го прави удобен за съхранение, споделяне или архивиране на данни, без да е необходим самия физически носител. Ти имаш нещо да допълниш? Не, нямаш, почваме. Да. Ако трябва да съм точен, изобщо не слушах колегата какви ги говори. Какви бръщолеви. Това, което каза или прочете по-точно, сигурно е вярно. Но... Вярно е, как да не е вярно. Какво са ISO файловете? Просто един образ на диск записан във файл, нищо повече. Обединява много видове файлове в едно. Защо може да ни касае това нещо? Трябва да кажем. Ами всички операционни системи на днешно време се разпространяват под формата на ISO файлове. Разликата е, че в един момент може да ги запишете върху флашка вместо върху диск. Макар че те са реално създаден образ на диск. Искаш да кажеш, че сега ако си искаме да запишем Windows там 11, айде 10 да е и да го имаме на флашка, трябва да го запишем с... Различни програми има за тази цел. Най-удобно е да се използва, ако специално за Windows става въпрос, е да се използва Microsoft инструмент Media Creation Tool, ако не се лъжа. Да. Да, ама това е отделен клип ще е за това, да, защото става много дълго. Друг клип. Просто говорим за ISO файловете. Че се отплескаме. Ами... Имаме в общи линии две програми, които може да ползваме. Най-популярни, става въпрос за безплатни програми, разбира се. Повечето такива за работа с ISO файлове са платени. И сега ще ви покажем. Първата програма е ImageBurn. Много стара програма, последната версия е от 2013 година. До ден днешен не се е променила, още работи. За съжаление, в един момент имаха репутацията им се развали, защото разпространяваха малко AdWare с тяхната програма. Ако искате да сте сигурни, че няма да ви се разпищи антивирусната, по-добре използвайте Winget Package Manager, за който сме говорили преди това. Нали, двата начина са безопасни, те са го премахнали този проблем коя беше? И 19-та година. Да, но като изчезне репутацията на някой, след това трудно се връща. Имаше един вид по този въпрос. Да. Така, сваляме си тази програма, като използваме страницата на автора. ImageBurn. Ние вече сме свалили, няма да я свалям наново. Так му ще проверим дали антивирусната ще се разпищи този път. Да. Другата програма се казва InfraRecorder. Тя е с отворен код, така че при нея почти сигурно, че няма да имате проблеми. И ще свалиме портативната версия. Тя не се нуждае от инсталация. Просто свършвате си работата, приключвате и си седи в някаква папка там, ако искате даже може да изтеглите. Това е портативна версия? Да, портативната версия и това е без да се инсталира. Добре. Така, и двете сме ги свалили. Даже междувременно сме ги инсталирали. Т.е. едната е инсталирана, другата е само разархивирана. И не се разпищя за антивирусната за някакви проблеми. И сега да покажем как да си направим един файл. ISO файл. Стартираме я. Ние приготвихме ли си някакви файла? Не. Или нещо произволно? Сега ще си харесам нещо произволно файлче. Това е основният интерфейс на програмата. С нея може да записвате на дискове, може от дискове да правите ISO файлове, може да проверявате диск или ISO файл дали се чете, дали е правилно записан и така нататък.
Само, че дискове на днешно време реално никой не използва. Да. И какво? Създаване на image файл от файлове и папки. Избирам и с тази опция. Тя ни интересува. И сега трябва да си добавим някакви файлчета. Аз ми е удобно най-вече с влачене да си качвам някакви неща. И си кача в този ISO файл, ще си кача инсталацията на самия image burner. Искам да има и... Това е портова версията на този други. И другата програма и ние да си я запишем на този файл. Да има... Какво още да запишем? AnyDesk качи да има. AnyDesk. За цвят. По същия начин, нали, може да си качите цяла папка. Ние сега няма да се бавим толкова много. И PowerToys ли да качим? Да. Айде, добре. Айде, четвърката. Така. Завлачили сме си тези неща. И следващата стъпка е къде да запише ISO файла. Ние ще го запишем на десктопа за по-голямо удобство и ще му дадем някакво име. Десктоп. И как да го кръстиме? Тест. Както се кръщава всичко, което не знаем как да кръстим. Тест. Образ. Да. Даже ще го направим така. ISO. International Standard Organization. Така ли се превежда? Абсолютно да. Добре. И след това трябва да го създадем вече реално с build тона. Въпросите, които ни задава в момента, както знаете, всяко устройство може да има някакъв етикет. Етикета е, да речем, следното нещо. На hard disk C искаме да напишем, че това е, какъв език съм, диск C. Просто информативен етикет. Разрешаваме промените и ето, вместо да ни пише диск и буквата, то директно си почна да си го прави. Да. Извъртя. Чакани и си го направи. Така, сега ще повторим операцията наново. Пусни му просто с друго име. Също ще използвам това, тук си го копирам и така нататък. Просто искам да го изтрия и да го създам наново. И да кажа няколко думи. То тук има Alt ES 28 секунди. Значи по единия стандарт, това са два стандарта, по които се дават имена на дисковете. 20 секунди имаш. Да, това е единия, по който, както забелязвате, трябва да имаме само главни букви и долни черти, не може да имаме интервали. И не може да е на български. Затова трябва да е нещо кратко. А тук на английски ще напиша тест. Аз като почна да го пиша, то вече спря времето. Мога да се пише на спокойствие. Тест, долна черта ISO. Имаме ограничение. Искаме да използваме тези имена. То ни дава информацията, че е записано всичко успешно и получаваме един ISO файл и един файл с описания, които не ни интересуват, спокойно може да ги изтриеме. Те не са необходими. Това като ini файловете ли са? Кое? Дето го изтрих ли? Да. Ами това е някакъв метаданни. По-скоро тези файлове, които му казахме да записва, това е самия проект. Правиме проект като за ISO файл, като текст ли го който... Да, като някакъв текстов конфигурационен файл. Да. В този смисъл, да, близко е. Може и ini файл да е, защото той се използва за някаква конфигурация или за съхранение на нещо си. Някакви настройки. Фактически, кои файлове сме записали, кои папки за създаването на въпросния ISO образ. И сега като го имаме него? Сега като го имаме него, пристъпваме към по-интересната част. Какво може да правим с него? Директно през тази програма може да го записваме на физически диск, на CD, на DVD, на Blu-ray, какъвто диск използваме. И така, но спираме с програмата и да видим Windows какви функции ни предлага. Първата функция е, като дадем десен клавиш върху ISO файла, е да го монтираме. Това ще рече, че се създава автоматично виртуален диск, в който се поставя
ISO образа, който сме създали. Тоест не е нужно да си теглите други програми от сорта на Daemon Tools и виртуални и други CD-та. Всичко си е вградено от Windows 10 нагоре, си е вградено вътре. Защото не знам дали става ясно, ама някои игри, да речем, ако искате да играете игри и повечето игри така действат, трябва да се запише диск и той да тръгне и диска да е вътре, докато се играе. Нали, затова е това маунтване и то става дигитално, без да има нужда да го записвате на диск. И то за по-стари игри, защото на днешно време вече има неща от сорта на Steam, как се казва, Game Launcher и нещо от този сорт, не си спомням. Но такива системи има, то е по-скоро някакви магазини. То се води магазин реално. Където се даунлодват игрите, когато ви потребват. Другата функция е, също може да запишем с самия Windows такъв образ върху диск. Но ние ще му дадем монтиране и той автоматично се отваря този диск. Съдържанието му. Но както може да видим тук, този образ е зареден в виртуалното устройство. Ако се върнем в началото на този компютър, DSPC, освен физическото DVD, което имаме на него инсталирано устройство, имаме и виртуалното. Когато приключите работа с диска, вече не ви интересува, може да дадете десен клавиш върху него и да дадете eject. Или изваждане на български, мисля, че беше. Превода. За eject. Май така го превеждаха, да. Да. Същата операция може да се извърши и от лявата страна. Даваме eject. И все едно сме извадили диск. Да, и виртуалното устройство изчезва. А както виждаме, тестовия образ все още си седи на десктопа и си го пазим. Другата програма. Другата програма да покажем. Infrarecorder е другата програма. Тя има сходен интерфейс. Искаме да направим диск. Ще създаваме Data Disk, защото ще записваме, това може би трябва да го споменеме. Различните видове дискове, които се създават, могат да бъдат видеодискове, аудиодискове и дискове за данни. Дали ще са ISO файлове или ще са физически носители, има разлика в начина, по който се записва информацията. Има видео CD, има DVD за филм. И разширенията са си тотално различни. Да, начинът, по който се записва, е съвсем различен. Така. Това е прозореца. Защото записваме програми и ползваме Data. Да. Добре. Data Disk. Това не ни пречи да записваме снимки, музика, примерно MP3 или някакви филми, които сме свалили. Да, няма значение, но не е в формата, в който официално се използва. И сега аз какво да запишем? Тя нещата цъкна отдавна с нещо. Понеже не демонстрирах как се прави папка. Папка не съм записал. Направо програмата Infrarecorder ще я запиша в новия образ, който ще създадеме. Добавих си я. Ето тук е лейбъла, за който говорихме. Може да напишем тест 2. Примерно. И да запишем диска в образ, в image. Избирам си на десктопа. Също пиша тест 2. Това е произволно, не? Текстът може да е всякакъв. Така, enable to open file for reading. Защо? Проблема дойде от това, че програмата сме я стартирали и тя е заключена. Ти се пробваш програмата да вкараш, да? Самата не е. Да, това е. Това са рисковете на живото предаване. На живото предаване. То не е много живо, но ще бъде. Така.
Добре, махаме го това нещо. Няма да го правим така теста. Пак от Downloads ще си свалиме нещо. Примерно тази програма. Само, че тук трябва да я завлача. Ето тези две програмки. Пак по същия начин. Action, Burn, to Disk Image. Така. Тест 3 ще го кръста за по-интересно. Save. Окей. И ето го и другия образ. Няма да запазваме проекта, не ни интересува. Това нещо го затварям. И сега ще направим следващия тест. Монтирам първия образ. Цъкаш два пъти, ами? Цъкам два пъти директно. Нали, става и с десен клавиш и Mount, но с двойно натискане се монтира директно. Ага. Сега обаче натискам два пъти върху следващия файл. И както забелязвате, вече имаме и двата образа едновременно монтирани. Това нещо работи, докато не стигнем края на азбуката, което е буква Z. Но като имате предвид, че буквите C и D вече са заети, буквите, свободните букви, които могат да се използват, са по-малко. И това е. Да. Това Това ли е всичко за ISO файловете. Исках тук да изчета, да обобщиме. ISO файловете са полезни по няколко начина. Съхранение и архивиране, което може да се ползва и така. Споделяне на големи файлове. Вместо да изпращате множество отделни файлове, можете да създадете ISO файл. Инсталация на софтуер и операционни системи, за което ще говорим в следващ клип. Симулация на физически дискове, което правим в случая. И лесно възстановяване. Ако имате ISO файл на важен диск, можете лесно да го запишете отново на нов диск, ако оригиналният се повреди или загуби. Да, когато трябва да тиражирате дискове, го създавате веднъж като ISO файл и след това го тиражирате на 50 диск. Мисля, че на днешно време все още някои игри се разпространяват на дискове, но там пък имах вече защити, не може да ги копирате, не може да им създавате образи и така нататък. Дори да има някаква система за това нещо, все по-малко се използва. Всичките неща върват онлайн, но какво друго приложение? Енциклопедиите все още се разпространяват на DVD дискове. Енциклопедия Британика, например, нали, може да си я купите на 20 диска. И да си я пуснете на телевизора. На DVD. Ако има DVD плеер, ако имате. Да. Но мисля, че не изисква софтуер, той е дейта диск. Не съм много сигурен, няма значение. Става въпрос, че се разпространява и на дискове. Въпреки, че всичко е в интернет днеска, все още са запазени някои стари технологии. Да. Това е. Нали? Да. Айде.